Какво ще стане, ако не си миете зъбите една година? Още след първия ден по тях започва да се образува тънък слой бактерии, наречен плака, лепкав налеп, който вече започва да разяжда емайла. До края на първата седмица плаката се втвърдява в зъбен камък, а четката за зъби става почти безполезна. След около 2 седмици венците започват да се подуват, появяват се кървене, лош дъх и ранни признаци на гингивит, инфекция на венците. До края на месеца бактериите процъфтяват, проникват под венците, разрушават тъканите и предизвикват образуване на кариеси дълбоко в зъбите, а при някои хора започва загуба на кост около корените. След година без миене ще се сблъскате с напреднал пародонтит, повечето ви зъби ще са разклатени или вече липсващи, а миризмата, тя сама по себе си ще държи хората на поне 2 метра от вас. И всичко това можеше да бъде избегнато с 2 минути на ден пред огледалото, с четка и паста за зъби. А сега си представете, че трябва да похарчите хиляди левове за зъболекар, операции и импланти, само защото сте пропуснали най-лесната и ефтина превенция в света. Последвай за още.